самое черное блоко. Thank you.
дойдохте в нашето село, за да спазиме традицията. Благодаря и на кмета на община Симитли, че уважи наша сурва. Въпреки че има толкова много ангажименти, днес е карнавал в Симитли. Ние сме малко тук, но се правим от сърце. И за това, че се правите от сърце, ще ви подкрепам аз и кмета. Желая ви тая година много здраве, късмет в семейството и това къде си го пожелавате всичко да ви се сбъдва. Господ, да продължаваме традицията. Да. Не напразно я възстановихме, преди колко години я възстановихме. Къде е? Къде е там? Как възстановихме традицията, трябва да си я пазим и затова съм тук. Въпреки фестивала, затова съм дошъл да ви обажа. Да, дошъл е. Айде! От мене всичко добро! Здрави, здрави! Ай, здрави! Айде, давайте, продължавам! Thank you.